дай Боже да те факна. Да. Ама откъде такъв голям комар, бе? Нема. Нема. Легем сега. И те само са накасали върху зърната. Ах, чак на мене хубаво ме става. И само ги виждат без да ги чакат. Ей, нека не е комар. Сгъби здраво, като меш. Красен прелистен. Какво да правиш, комар? Нико удари. Прибирам се следваща вечер. Полупиян. Оле, майко. И знаеш какво стана? Наполовина ме нахапаха само. Чак на мене. Само едната блузка. Цяла вечер ми са молят 3 сати навътре да вляза. Но не да не. Шибани комари. И после на къс пас. Ударих още 2. Има 2. Къде така? И където трябва, къде? Във ъгъла или са? Момчи. Оле, май. Така да се пием Бейлиса. И утре дай Боже някой да ме забележи на Бейлиса. Ти какво болели ме пътак? Ще те захапе. И всички те около теб ще те захапят.